Също от колегата 20 лева. Къде е чантата? Барабаниста на Ветин Тайфа. Тарабокиста на Ветин Тайфа. Колегата 50 лева. Даря Кючека, живее ми се, много ми се живее. Айде бакало. Чопара! Яша чопаре! Месо с 50 лева! Съвежа, нещо от тебе мога да правиш за всичките гости. От теб, за всички гости, нещо после, разбира се. Дали си комбайнер, дали си певеца. Güzellerin içinde de seçiyor bir tanesi. Sağ olun, var olun. Küçük Mesih çocuğu sağ olsun, var olsun. Sağ olsun ay. Sen de sağ ol Сержан. Много хубаво момче, да е жив и здрав. Също и твоето семейство да са живи и здрави. И така, дами и господа, почваме с даряването. Нека да продължим от тази, от полски тръмбеж, от гостите, ако обичат да заповедат тук пред нас, да може камерата да я снима. Айде един хубав кючек да звучи за полски тръмбеж. И така, да видим гостите какво ще дарят малкия Месунчо. Принца тази вечер е разкошния, хубавия, ама не го виждаме тук. Екмек виер, иди за мен. Hoş geldin arkadaş. Kimden? Mehmet'ten 50 lira. Sağ ol. Eniştesi. Eniştesi 40 lira. Sağ ol. 50 lira. Arkadaşımdan dostum beşten eski taşı. Deçede kumaları yapıyorum. Herkes tanıyorum. 50 lira. Sağ ol. Emçi 50 lira. Sağ ol. Bir de strahoten olarak sağ ol arkadaş Emçi. Айде един хубав кючек да звучи за полски тръмбеж. Ше! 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 Aferin tezgah. Trömbeşle tezgah. Annele, 25 bin. Sağ olsun.
другите гости. Бомба! Samet! Buyurun buyurun kalaya sakılmayın. Искаш от оркестъра? Калие, Годлие, Сержан Гелсин, Калие. Сержан, buyur sakınma kardeşim. Öyle mi?
шефа на заведението да поздравя. Какво ще иска от оркестъра? Афеде Женчи нямаше поздрав за тебе, също и за цялата компания. Бива, кажи, брат. Искам да подобиш най-важния цвет на футбола. Дил се бията да дойде тук дядото. Нека той да изпълни една песен, да поздрави шефа на заведението, побелях и остарях, че му би тока. Добре, добре, нямаш проблем. Дядо! Много тълпи и нещо е. Айде, побелях и остарях от дядото. Дядо! Нека да звучи за вивата! Още 10! 60! Само! Разчитах по света, много луки съм видял и очите твои още ме изгарят. И проклинах дните си и изпих парите си. Чудех се и моя мъкна. Нека с този поздрав да спатим един тева. И летни утри са ни стари спомени, още ме изгаря. Най-добрият клавирист. Нека да е жив и здрав професора. Ибрам не е професора. Той е професор. Само от разстояние, че би и топ, брат. Сме доволни от него само за едно. Не ни е построил като хубаво село, че го почитаме, че го уважаваме, че го имаме. Благодарим му все пак. Аз ще кажа нещо. 6. Тук в това село аз знам и познавам и знам всеки кой е. Ако мина е там отвънка и кажа, примерно, Сена може да е мен. И ти, имам работа, нещо. Ама аз много добре знам в това село кой е. Знам всички момчета, знам кой има пари, днес как отида, каза ми да. Нямате пари. Аз съм много пари. Кой ти има нужда от пари, аз се ям. Майта полза. Има хора в това село, които са номер едно. Не говорим за пари, не говорим за имане, за нямане. Говорим чисто сърдечно. Дядото е мой най-голям приятел. Също така. Сезгин. Никой не се сети да вечер Сезгин да поздрави. Никой не се сети. Виж, аз съм от 200 км, идвам, сетих се Сезгин да поздрави. Може някой да не го обича, може някой да го обича. Няма такъв в Раданово, който да каже, аз не обичам Сезгин. Да не говорим, че баща му на Сезгин прослави цяло Раданово в цяла България. Тони, първи номер. Професоре, какво става? Чакай. Чакай, си нова намерила. Искам да си дам подаръка моя брат
не е доволен. Чалма да му каже, няма да, добре. Ама, много кръки, аз ще да няма, защо текело да печи. Не чалалом, не апала, не еде. Остава сладка приказка, момчета. Най-много моята банда, вие знаете тук, свирихме преди няколко време, обича да свири в Апараданово и Славяново. Защо? Сръбско, гръцко, турско. Живи да и здрави да сме. От до година нататък моята банда ще свири тук най-ефтино от всичките. Аз казвам истини, колега, извинявам се. Ако не ти уйдисва, заминавай си. Моите колеги от ДВ ми викат, внимавай, вика да не едеш бой, братан, го си. От мое име, малко, но от сърце. Това е моя брат. С него много дълги години сме от малък. Аз съм тук в Чапаево съм израснал. Царски извор. И въпреки всичко, на всички живот и здраве, но най-вече за моя брат. За дялото да си жив и здрав, брат ми. Само извиниш, малък ли съм, голям ли съм? Пак ли сме двол? Доволни сме от тебе за всичко. Последно. Ало, камера има ли? Той не са пари. 50 евро. Ама 50 евро, вземай ги. Ало, Ибрам. Ама не сме доволни. Де се върта след нещата? Искаме да чуем нещо. Да! Най-добрия. Най-лето. Остейте левата, остейте еврото. За последно от тебе искали. Кажа за всички радановчани, не се мразете, обичайте. Любов, а не война. Дете погрешно, наистина така, колегите са тук. Клавира му съвсем друг. Кой ще направи професора една песен? Ще направиш една песен, искам да уважиш момчета. Това е. Няма как, уважаваш момчета. Никой не знае, че аз мога да пея. Yeah.